Следотърсачът. Неделя в 22 по Диема. KFC представя новата серия Миньони и чудовища с 5 мини-фигурки за събиране и залепване навсякъде. Очаквате чудовищно забавление. Миньони и чудовища само в кината и в KFC. Чувствителна кожа, зачервявания и парещо усещане. Нов хидратиращ крем Микса за реактивна кожа. Формула тествана под медицински контрол. С пантенол и пептиди. Възстановява кожната бариера и намалява реактивността с 49%. Изпробвайте цялата рутина за реактивна кожа. Микса. Експерт за чувствителна кожа вече 100 години. За горещия сезон имаме няколко предложения, с които да свалиш градуса. В Метро. Регулирай температурата у дома с инверторен климатик на супер изгодна цена от 259 евро. Ако не ти се стои вътре, си подсигури сянка отвън с този сенник само за 105 евро. А за летните приключения подготви автомобила с всесезонни гуми на цена от 55,99 за брой. Метро. Пести на едро, живей на едро. Наслади се на новата капи лимонада Ботаникъл. Завладяващо съчетание от касия и портокалов цвят. Опитай класическата свежест на капи със страхотен вкус. Какво очаква публиката от мен? Да правя хитове и да изглеждам добре. А моят хит е Хитозан Slim Fast. Новия Хитозан Slim Fast съчетава доказаното за хитозан абсорбиране и извеждане на мазнините с отделяне и на излишните течности от организма. Добавените фибри създават чувство за ситост и допълват новата, по-мощна формула за отслабване. И резултатът е очевиден. Новият хит на сезона – Хитозан Slim Fast. Капанът за мазнини. Максимум вкус. Нула захар. Максимум балончета. Нула компромиси. Пепси Зиро. Максимум вкус. Нула захар. Техмарт представя Дни на Индезит. Изберете MyTime пералния Индезит, за да изперете качествено и бързо и да спестите време и пари. Бързо, по-бързо, Индезит MyTime. Само сега в Дните на Индезит в Техмарт селектирани продукти са на специални цени с 5 години гаранция и на изплащане без оскъпяване. Насладете се на елегантен дизайн и интуитивни технологии с Индезит от Техмарт. Пръчци бари, в готовност! Тази вечер е филмова вечер! Аз ще гледам от първия ред или не! Екшенът започва! Целта е набелязана! Момчета, статуите се пръскат от яд! Вечерта е наша! Пръчици Бони. Звездите на между другото. Чули за новата тоалетна хартия Емека с екстракт от алоe вера. Осезаемо плътна и все така впечатляващо здрава. И толкова мека. Най-нежната Емека до сега. Емека. Изгодна, здрава, мека. И какво ще го правим сега, този мой черен дроб? При различни чернодробни тревоги винаги препоръчвам Ливорон Форте. Ливорон Форте поддържа добрата чернодробна функция. Намалява чувството за отпадналост и умора, от които се оплаквате. Грижата за черния ми дроб е в най-добрите ръце. Ливорон Форте от Натурфарма. Вече е наличен под формата на саше. Когато не само ефикасността, но удобството на прием и бързото усвояване са водещи, се доверявам на новия Ливорон Фаст от Натурфарма. Време за семейството. Време за отдих. Удоволствието от хрупкав охладен шоколад и пухкав млечен крем. Време за отдих с Киндер Пингуи. Подготви се за култово лято с Киндер. Купи охладени Киндер продукти и участвай за невероятни награди. Научи повече на kinder.com. Защо да взимаш заем за телевизор, ако може да спечелиш един от Easy Credit? Регистрирай се до 31 август и участвай за един от 9 телевизора. Easy Credit. Добри подаръци в точния момент. Сеон, не пропускаш нито един гол и получаваш най-добрата ни ТВ и стриминг платформа. Сеон Ап го правиш без приемник, само с интернет, директно на смарт телевизора ти и с до 120 евро по-малко за целия срок на договора. Viva.com. Имаш силата. В нашите светли дни. Високите дози Б-витамини в Милгама Н регенерират периферните нерви и лекуват причината за болка в гърба и кръста. Милгама Н – номер 1 по продажби сред комбинираните Б-витамини. Милгама Н. Обичай гърба си. Лекарствен продукт без рецепта за лица над 18 години. Преди употреба прочетете листовката. Какъв матч само?
Това ще бъде пряк свободен удар. И това е гол! Емоциите преливат. Вземи Кока-кола и играй за епични футболни награди. Виж повече на coca-cola.bg. Лято с неустоими предложения. Заслужава си. От четвъртък в Lidl. Велико кюфте XXL за 4,49 евро. Ръжен хляб с малц за 69 цента. Шоколадови бомбони за 4,19 евро. Доматина клонка за 1,11 евро килограма. И диня за 38 цента килограма. Lidl. Заслужава си. Монк. Всеки делничен ден от 18. По Диема. Тази вечер. Младши. Да, сър. Доктор Джонс? Да? Германия обяви война на момчетата Джонс. Дръж се, падаме! Това е Джонс. Те се опитват да ни убият. Знам, татко. Това е нещо ново за мен. Индиана Джонс. Аз пък съм свикнал. И последният кръстоносен поход. А това ли му викаш археология? От 22 часа по Диема. Събота. И наградата се връчва на Брик Максуел. Днес си на върха, утре го прескачаш. Една истинска комедия. Моля те, дай ми знак. Извинете. Това е знак. Искам вие да участвате. Начало! Не съм голям почитател на европейското кино. Ти си великият Ник Касино. Леле. Казино в Иския. Мама ми! Премиера от 20. Татко, къде е? Там, където свършва земята, започва мистерията. Те изчезнаха един по един, докато не свърши глутницата, за да остане само той, единакът, готов да разкъсва диамантени кучета. Събота в 22:30 по Диема. Участвах в Пееш или лъжеш и избрах прекрасната Галина. Запиши се за кастинг и ти. Емоцията си заслужава. Пееш или лъжеш 4. Певците се броят на есен. Съдебната зала. Златното дете. Неделя от 20 по Диема. Следващото поколение винаги идва с повече енергия, с повече увереност, с повече красота. Емблематичният Kia Ceed вече е напълно нов и с ново име – K4. Всичко, което познавате, преосмислено за бъдещето. Впечатляващ силует, интелигентни технологии, сигурност от ново поколение, водещ простор в своя клас. Новият Kia K4. Готов за бъдещето. Kia. Movement that inspires. Електроуикенд те очаква в EMAG. Грабни оферти като смарт часовник Samsung Galaxy Watch 8 Classic за 309 евро и ваучер за 10% отстъпка. Свали приложението и вземи ваучер за първа поръчка. Често пациентите ме питат на какво се дължат скуваността, мръвучкането, болката в кръста. Причина за това са нарушения в периферната нервна система. Невраксил съдържа максимална доза уридин, магнезий и женшен. В тези случаи аз препоръчвам Невраксил за нормалната функция на периферната нервна система. През юни до 15% отстъпка на продукти Невраксил. Търсете в партньорските аптеки. От Натурпродукт.
В футбол победата е на всяка цена. В Kaufland играй само на изгодна цена. Тази седмица вземи чипс чил за €1,25. Промо пакет от 4 броя Red Bull Ken за €3,79 и 20 броя бира Каменица в каса за €11 с Kaufland Card Extra. Kaufland. Чули за новата тоалетна хартия Емека с екстракт от алоe вера. Осезаемо, плътна и все така впечатляващо здрава. И толкова мека. Най-нежната е мека до сега. Емека. Изгодна, здрава, мека. Всеки ден започва с Банкя. Натурална минерална вода с ниска минерализация. Вода подходяща за ежедневна консумация. Банкя е с теб във всеки момент от твоя ден. Създадена за да те хидратира. Пий Банкя. Извор на живот. Всеки ден. А за семейството ти избери Роса. Изворна вода с ниска минерализация. За всеки ден. В нашите светли дни. Милгама N доставя високи дози Б-витамини и бенфотиамин, който се усвоява до 5 пъти повече. Милгама N регенерира периферните нерви и лекува причината за болка в гърба и кръста. Милгама N. Обичай гърба си. Лекарствен продукт без рецепта за лица над 18 години. Преди употреба прочетете листовката. Сега в Била свежа и сладка диня 39 цента за килограм. Свинска плешка без кост 2,69 евро за килограм. И кашкавал от краве мляко Невенна 750 грама за 5,11 евро. И още кошница с грижа минус 15% на 100 продукта в Била. Пазарувай спокойно в Била. Саяс. Сила на блясъка активирана. Нова рутина за грижа Intense Glaze. Запечатващ ламиниращ ефект и силициев комплекс за огледален блясък. Професионални резултати у дома. Грижа Intense Glaze от Саяс. You Intensified. Придай сияен завършек на визията си с новите Саяс Glaze стилизанти. В пекарна Марети приготвяме автентични брускети. От една страна с много опит, а от друга страна с натурални подправки и много страст. От неовкусената страна вкусът им е а от овкусената – вау! Брускети Марети. Двете страни на вкуса и двете добри. Техномаркет препоръчва. Премахнете най-мръсното на почистването с новия електрически моп Philips OneUp. Той почиства само с чиста вода, като засмуква мръсната вода. С Богом стар моп. Здравей, Philips OneUp! Купете сега уреди за почистване Philips на изгодни цени, сега в Техномаркет. Блинк. Мигновени разплащания. Търси в мобилното си банкиране. Готена дивана. До 150 евро отстъпка на избрани модели дивани и спални Нани в добрите мебелни магазини. Мебели Нани. Готе, когато ти е удобно. Шварцкопф Крем Сюприм. Перфектен цвят у дома. Опитай новата Шварцкопф Крем Сюприм. Страхувах се косата ми да не се увреди. Сега е защитена в 3 стъпки. И се усеща копринено гладка след боядисване. Цветът, който желаеш, грижата, която заслужаваш. Новата Шварцкопф Крем Сюприм. Forever You. Рибата тук е винаги на изгодно. Тук рибата идва направо от въдицата. Свежа, каквато трябва да бъде, и отличена с медал за най-добро съотношение цена-качество. За да могат нашите клиенти да се наслаждават на вкусове от 7-те морета. Благодарим ви, че ни отличихте с медал Best Buy за категория риба. Метро, живей на едро. Това е Маги. Денят ти е пълен с напрежение и умора. А това е Бисер. Тренира усилено, но често му липсва енергия. Решението и за двамата е Magnum Магнезий Бисглицинат. Правилната форма на магнезий. Специална формула с висока усвоимост, която не дразни стомаха. Magnum Бисглицинат. Правилният магнезий действа нежно, работи силно. От натурпродукт. Хавай 5.0. От понеделник до петък. В 20. Там, където свършва земята, започва мистерията. Те изчезнаха един по един.
докато не свърши глупницата. За да остане само той, единакът, готов да разкъсва диамантени кучета. Събота в 22:30 по Диема. Когато отнемеш душата на човек, държим женати и дъщеря ти. му остава само болката и празнотата. $500 000 и ще живее. Болка, която го превръща в хищник. Знаете кой съм? Готов на всичко. Отмъщение. Долф Лундгрен. Справедливост. Следотърсачът. Това е война. Неделя в 22 по Диема. Когато тя те обича, Аз съм кралят на света! всичко изглежда като на кино. Видях го в един филм и винаги съм искал да го направя. Или всичко изглежда сякаш е истина. Как го правиш? Сълза след сълза сякаш е нищо. Когато обичаш ти. Влюбен съм в теб. О, Господи! Титаник или Вавилон. Днес решаваш ти кой филм да гледаш в понеделник по Кино Нова. Поеми въздух! Последният повелител на въздуха. Сряда от 22 по Диема. Когато мечтая за море и слънце, избирам Президент Салакис. Сирене с плътна, кремообразна текстура, с неустоимо богат и балансиран вкус. За миг ме пренася в незабравимо лято, изпълнено със слънце, в компанията на любими хора. Президент Салакис, парченце средиземноморско удоволствие. Президент, да вземем най-хубавото от живота. Моята кожа суха и напукана. Имам нужда от самообръсначка, създадена точно за това. Жилет Venus Pro Comfort Glide с увлажняващи ленти. Кожата ми е гладка и сияйна. За интимната зона се доверявам на Жилет Venus с лента срещу раздразнения, която помага за предотвратяване на подкожни косъмчета. Моята кожа, моите правила. Жилет Venus. Това лято наградите на Каменица сами идват към теб. Всяка четвърта бутилка може да ти донесе награда Кен, а всеки промокод под капачката или езичето – футболни изненади на всеки час. И от дивана да играем печелим 145 години Каменица. Фенове черпят фенове. Стартирай летния сезон с shopsektor.com. Гръбни удобни маратонки на гореща цена. Избери онлайн от стотици модели. shopsektor.com. Официален спонсор на лятото. Изтънчен аромат се носи от пекарна Марети. Открий новите брускети Марети с вкус трюфел и сирене сега. Впусни се в дивото. Необуздана, дълготрайна свежест. Един поглед. Един ритъм. Ритъмът на дивото. Wild Beat от Straight. А сега изпробвай новите ролони от Straight. Свежест и максимум защита. Джамбо, не ми се губи минута лято. Върти ми се идея, след която ще духна в първия възможен час. И аз искам джамбо, на плажа топъл злато да се разтопя. Най-веселото лято да има. И пак да сме деца, почва лято отново сега. Искам джамбо, да пусна лудорията на свобода. Най-готиното лято да има. И да се потопя на крилата на джамбо летя. Вечерта вече има нов вкус. Без кофеин, без захар, без грижи. Опитай сега Coca-Cola Zero Zero. I got a cold one slipping, my feet up chilling. Remote in my hand, but my TV's tripping. Got laid off, so I ain't doing nothing. But I'm gonna be okay. But I'm gonna be okay. Yes, I'm gonna be. I don't need the money, girl. Well, I'm gonna be okay. Всеки е майстор с Мусю Бриколаж. Петко, сектор баня, насам моля. Избрахте супер плочки, сега ще ви покажа всичко останало за банята. А има и други опции.
Стилни плочки за баня Бриз от Кай с мраморен дизайн и гланцирана повърхност на стените. Гъвкаво флекс лепило за плочки Церезит CM17. Водо и студоустойчиво. Смарт бойлер TCB Lite Slim Cloud с Wi-Fi управление. Енергийно ефективен с 5 години гаранция. А сега до минус 20% на бои, мазилки, тапети и лампери. Мираж. Когато сладко от истински плодове попие в нежна бисквитка и се слее с кадифена какаова глазура, се ражда истинско съвършенство. Мираж. Моменти на щастие. Аз съм Карлос Насар и това е моя свят. Цената на златото, безброй тренировки за тялото и изпитания за психиката. Защо избрах Магнедоро Ликвид? Защото е течен, бързо усвоим магнези, с който набавям дневната си доза. Помага ми да се възстановя при умора и мускулни крампи. Удобна опаковка, която нося навсякъде с мен. И много як вкус. Магнедоро Ликвид. Златна възможност за тялото ви. Магнедоро Ликвид от Вортекс. Купи Мадри Ексепционал в промо опаковка. Събирай кодовете и ги регистрирай на сайта Madri Promo.bg. Участвай за билети за фестивал в Румъния, ръчно рисувани кецове или лимитирани бокали. Във футбол победата е на всяка цена. В Kaufland играй само на изгодна цена. Тази седмица вземи чипс чил за евро и 25 цента. Промо пакет от 4 броя Red Bull Ken за 3 евро и 79 цента. И 20 броя бира Каменица в каса за 11 евро с Kaufland Card Extra. Kaufland. Ново Гарние Витамин С Wonder Tint, обогатен с 5% комплекс с витамин С и SPF 50+. И всичко това в един тониран флуид с лека текстура, която моментално изравнява тена ти, защитава от UV лъчите и намалява тъмните петна за по-сияйна кожа ден след ден. Ново Витамин С Wonder Tint, ежедневен тониран флуид. Гарние. Новите Aqua Viva Sport Isotonic. Подкрепа за твоето активно ежедневие. За правилна хидратация, издръжливост и енергия в ежедневните предизвикателства. Опитай новите Aqua Viva Sport Изотоници, защото животът е спорт. Да заредиш за летни приключения с Lidl. Заслужава си! От 8 юни до 5 юли пазарувай с Lidl Plus и играй за един от 1000 ваучера за гориво на стойност 100 евро. Виж как в приложението и на lidl.bg/игра. Lidl. Заслужава си! Диамантени кучета. Събота в 22:30 по Диема. Събота. И наградата се връчва на Брик Максуел. Днес си на върха, утре го прескачаш. Една истинска комедия. Моля те, дай ми знак. Извинете. Това е знак. Искам вие да участвате. Начало! Не съм голям почитател на европейското кино. Ти си великият Ник Касино. Леле. Казино в Иския. Мама ми! Премиера от 20. Татко, къде е? Добър ден, господинче. Гледали сте ме по телевизията? Страх ме от тъмното. Вие избрахте екшена. Идваш ли в леглото? Аз сънувам. Вие избрахте комедията. Еди Мърфи е избранника за Златното дете. Как го завъртя? Така. Неделя от 20 по Диема. Опрян до стената. Ранен. Той ще направи това, което прави най-добре. Ще причини болка. Но доста по-пронизваща и първична от тази, която трябваше да понесе. В леговището на звяра. Понеделник от 22 часа по Диема.